ora. Ще загине. Обързи, бебе. То се намолко, взела го кьони. Аз се рекал, защото не ми харесва на кого. Еми, той се хил на аз го, набра, като ти си бавен. Аре, убия ме! Убия ме! Убия ме! Имаш ли хил? Аз ще лузна! Аз ще лузна! Аз се прибера! О, много хубаво знае ми. Аз и миналата игра имах джунгла и той усра играта от всякъде. Ванилия. Умираме, като ванилия. Или Killing Snow. Аз го изтласках. А, Гиги? Ай, ти не натопи губила, бе. Бяга там, че то се зрял много съби. Не, не си постановата. Jaga, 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 Monty! Bipo Karmata!
Защото съм много добър. Не можаха да идва така. Аз също. Гледай си да не гнагангни. Той е 6-0-0, абе, фак. Good beat, Zed. A killing us apri. A killing us apri. A da no da zeda da otidi na... Afak. Faltou da, da ne luznim. Ako zeda otidi afak, nema da luznim. Bravíssima. Не, нищо за губната си игра. Той Азира се предаде, защото е на бар. И е 0-2. Стига, бе, човек! Не мога... Ей, сега, ей, сега ще ти кажа кога да биш. Само да дойдат по-към нас, ще ти кажа кога да биш. Би го! Айде, фаш! Айде, нищо. Умрях. Аз, да ми... Изрела, изрела, но ясно да биш. Кой да бия? Но точно да го биш, то е на малко, че не си, че можеш го биш. Saldorou, be the star. Saldorou, be the star. Не, не. Зеда е много добър. Щото да го биш? Ама ти не го би. Е, да. Аз мога на духканчето. А, фак! Е, гати хакерти! Е, говно! Бабу! Ах! То се чак да го убия. То не беше флашно. Ти се и лутата пак! Вата ста преди! Так, кой искаш, той 8-0. Поне го лучи сигурно, не знам. Тау, на... Разбита, разбита направо. Човек, от тяхния отбор има трима, които няма 20 левел, пък от нашия отбор има само един, който няма 20 левел. Не е вярно, няма 20 левел. След малко. Не съм. Нищо загубим, бе. Тя е трудна.
Zabibi detta. Pacchiovi. Аз ти губя. Аз губя, честно ти казвам, ще губя. Какво? Не съм гладен още след малко. Защото стената ми тръгна. Не, не, стига с това сурдре! Да, ще да го би! Не, той се замина и аз почнах да бягам, защото аз ще да го би. Той се замина, обаче ма ултна и умрях. Важно е, че обих изеда. Като е най 11-1 е поне, само 10 кила разлика. Идете на бота е, на ботеца. Къде си е Теймо? А ето го Теймото. Тъп като гъба. Тъп като весел габар. Гледай го как взе кила. То се няма мана. Той не е фитнес. Той е 2-1. Аз съм 5-4. Аз го видях и се заминавам. А, убийте го е! Убийте го е! Ако не бях аз, не да го убим! А, и аз го убих! Ех, е, гад ти големия съм аз, бе! Видя ли как го отиграх? Не умрях! Откъде има мана, бе? Гад, той нямаше никаква мана, изведнъж му дойде маната от... Гати хакер. А, не, аз го пръснах. Той пак взел кил. Ти го... Ти го умря от него. На бар. Аз го пръснах. Са се зира двамата. Да, зира ще иш да умре, ако не бях аз. Аз използвах абсолютно всички магии. И предметите, които съм купил и всичко магии, които му отсъкна. И хин залото полека, полека се фиде. Даже няма 20 лева. И... Какво? Ето го изрела! И трябваше да го убим. Елате да убим този тук. Той го няма, аз съм една си. Щях да го хвана в капан. Отивам да убия кармата. Да, съм по-добра, че бе. Сега ще видиш, че като се пусна сърфа. Чао!
хакер. Добре, то си хакер. Видя ли какво уби тос? То сега ти хакера. Шайтар, не мога да, не мога, не мога. То си хакер. Хакер. И ти си добър, добър. Взимам тяс. Щях да умра, ако не бях взел кила. Аз съм най-добър резултат, а не джунглата ни най-добър резултат. Зидо от техния отбор е след добър резултат. Кой е? Аз за мен не би демидж. Аз Израела и аз Азра. Обърках ги. Знам бе, аз ти говоря за Израела. А то сме уби 1000 пъти с лута. Ега ти хакерът, мръсен долен гъднер. Читърски. Знаеш ли какъв ни е резултата? 22 на 23, what the fuck? Айде, Уорвика лузна. Уорвика срещу Зена! Зена, Уорвика! Кой ще спечели? Взе да спечели, защото те умря. Уорвика умря. Почти. Сега Зеда ще го убие, защото от Уорвика е нобар. За зира, зира са пропа, уби го. Добре. О, твистета. То е добре, че взе кила, защото Зеда иначе ще ще да взе кила. Ахая! Аз съм каменния мен. Камък мен съм. Камен гърл. Стека става. А, пак то си зрял, е, пак то си. Аре, нобар, що не имам и отдаден? Аз си дай се ще ни доди, ще да прибей. Да, ба, той си в пак. Да не ти детска игра. Ай, стига, гад хакера! Сега пак, ако се пусне лута, ще го прибия. А, пак ти пусна лута! Стига, чек! Гати хакера! И сега, Warwick срещу Zed. Кой ще победи? Warwick се пуска лута, след това Zed. Дами господа! И Джак се отива. Той не успява нищо да направи. И така. Свърши. Вече гъбата ми е по-хубава. Вече ти по-тъпа гъбата. Тъпкът гъба. Тъпкът гъба. И сега Уорвика е много добър, бе. Той си килни и кармата. Кармата.
And our life is a slay. Oh, Getrek, to je snou dobar. Stealing steel. Stealing steel. What the fuck to je to jako? Stealing steel. Stealing steel. Attacking scrubs. Ого, то смайгал я два. Саму дома утни, ще го пръсне. Айде, батка, стига ме утва, бе! Ай, тот гадняр само утва, може, бе! Гати хакера! Ти си го видо. Италия за визита за много добър, много добър. 892. Дитари. Аз чувам към мида, защото да им пусна лутове и такива работи. Утви такива ра. I lose, no? Геге, шот. Ме ми бък на нета. Иначе щях да оживея. Щях да стана с златини да не могат ми бият девич, ама бък на нета. Доста, доста добре са фили на урбика. Ванилия. Давай. Колко храста има. То соло би. То само би от колата без минери. Ладно, пак. О, ще бим! Много сме добре. Орвика. Орвика на изкири. Геге. О, да фак! Азра много добра. И сега ще им покая как се слага стена. Само да ми зареди след 60 секунди. Ще им покажа. Та-та-та-та-та-та, фамилия. Ах, как там мразят тебе. Не ми пускай от тата, пак. Изрът, гаден, нещастен. Изрът, умрях. Та-та-та-та-та-та, фамилия. Та-та-та-та-та-та, ванилия. Защо стои шафъка, не зная аз. И рип! Сега ще рипне твоето гъба. Риве гъбо, рипни ме, умря. Ге-ге. Аре, отиди уби кармата. Кармата. Вей, дабл кил. A hit, a shot. A издрял, а пак ме лутна, а защото а има много а тъп лут. А да, а дам, а шам, тарам, татам. Сега баце! Ще ти покажа как се мре. И ето така той ни показа как може да умира. По най-добрия начин.
И съм с краката на масата, което не е добре. Може да лузна така. Е лошо. Ей, той тъсно фитна, тега ти 20 на 7. О, бихме! Ригди-ригди-дак-дак, хепи бърде, джи-джи-джи-джи-джи, бихме, много сме добри, уе! Много сме добри, пръснахме ги от бой! Ти, защо?